Какво става, хора? Аз съм GetRect и днеска тук ще играем с... Дитко 125 беги. който май няма канал. Преди заминато се. Не, брат, ти ми лагваш. Първия раунд отива за Дитко. Играем за скинове. Без спамкил, нали? Да. Не, аз не те виждам назад. Брат, много ми лагваш. Колко ми е пинка? 100 хиляди. 100 хиляди. 130 човек. Едва ли ти толкова ти лагва? И за неща на 173 финг. По-добре мълчи, че... Не, почна да се оправи. 150 с някъде. О, добър кеф. Да спамиш. В края на матча пингът е 120. Са пингате, се оправи. Нали казва без спамкил? Ей. Значи ще играем ето права. Добре, аре, без спамки. То сме фаща новата. Как не то убива, бе? Някак. Брат. Дали защото снимам пинга ми е някакъв извънземен? Човек, в момента пингът е 130. То да беше 30. Добре. Аз малко късно. Без панклю. Аз не можах, и ти не можах. Докато ще се оправя. Тя е също това. Само леко обезпокоен. Човек, аз направо не те стрелям, само те гледам да видим дали ще ма забелезиш, ама... Ти си ма виждал през цялото време. Взях обратно, била карай. Сема. Какво видя? Нищо, точно обратно. Дидо, какво ти става? Изведнъж много добър стана. Май скиновите ще са твои. Бърма. Ако се чудите, това е братът на Дидо, Боби, който е много луд. Бори. Все тая. Брат! Този бък трябва да го прави в CS-а. Ако убиеш мене, ако убия тебе, поне ти да си убил мен. Той не може, патрона изчезва заедно с партнера. Как така не получи? Връщам се. Шестна. 6, не знам колко се кари. Дедко сега ще ръшка. Къде си, бе? Брат, къде си? Как? Някак, сема. Опа, бе. Прямо гледаш, бе. Знаем съм хубав. Yes! Остави му на 18 кръв. Видях. Спира да се ръга. Много обичам да се гледам ножа, пък дори нямам нож. Тъжната истина.
Изгубихте малко топсек. Как така не успях? Добре, Дидо, признавам те. Не си добър човек. А? Отдавна трябваше да сме Човек трябва да си намерим някакъв такъв мап, където може да си избираме и ножове. И хем пак да играем АВП. Хай! Клас снимах, ще я да им покажа мапа. Ама как? Кой цънче? Ще оставим на 20 кръв, бе, готин. Yes, бих го. И хора, това мисля за този клип. Ако ви е харесал, коментирайте, абонирайте се и лайквайте, ако искате да продължа АВП с Дидо. И това беше от мен. Чао!